играта Zone BG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, супер як геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Мотор, бе, защо не мотор? Мисля, че това е ендурот, пък не знам. То всички сме почисти мотор. Леле! Защо тук почваме, бе? Фака съм преван. И аз така, така че не се оплаква. Тия с колица ще ни премажат. Ако се измъкнеме. Пак! Гледай къде ми стреляме! Гледай къде ми стреляме! Какво ми стана, бе? Добре, бе, пърса ми се пуска, човек. Мене ме изпратиха на майната си, но все пак аз успявам да се преборя. Четвърто място! О, ея! О, ея! Ще ги бия, айде да видим дали ще ги бием. Мале, какви са те стопки, бе? Какви са те стопки? Ууу, футбол в GTA, яко. Пази се, брат, пази се, моля ти се. Първенците са с мотори. Човек, не можеш да изкачи. Ооо! Ей, леко го пропуснах тоя. Нищо, обръча. Най-накрая, най-накрая, на 10-та позиция съм, браво на мене. Аз съм на 4-та. Трета! Аз мога да ги пия. О, е, някой черна, мерси, бро. First player, айде да видим дали ще съм първи. Като гледам, мален трафик е включен, да, казах го вече. Защо е включен трафик? Не знам. Чакай. Охо, брачо, брачо, огнен при това. Уууу! Леле, камъните парат, оооо! Ти са много далеч, бе. Този къде отиде и аз се знам. Опа, абе, не се чак толкова далеч, мисля, че. Мале, как се качих? Как се качих? Не, не можеш чупа оградата! Не можеш чупа оградата, аз съм на второ място, кой е на първо? На първо Вито е ми, Вито няма да може да го бием само, че, защото това е Вито. Аз съм стигнах един пич. Минах по вече, настигам и друг пич. Абе, а! Ужас, той ми се телепортира на мен. Малко фърст пърсън, че. Вече съм на 8 позиция, добре, този се слави, само аз да не се забия некъде. Минах го обаче, не взех чекпоинта по дяволите. Браво на теб. Взех го вече. Скоро предполагам, че ще умрях. Не можах да щупа една тъпа хартия на... Аби, и аз не успях да я щупа, като някакъв бавен се ударих в нея. Аре, какво става с... Този мотор не мога върви. Влака! Влака! Късмет. Какъв влак, бе? Това не е влак, това е цистерна. О, тук имаме... някакъв рязък за вой, да видим. Трябва ми буст. Буст не трябва. Крадете се пред мен. Леле, започваме с изкачването на чилият! Оу, ея! Човек на мене всичко ми се телепортира, как става това, бе? Всички са иллюминати, всички са хакери. Оу, ея! Оу, ея, кой чирна, бро? Къде, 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 къде? Дап! Абе, този мотор изглежда, че е бърз, пък не знам колко е бърз. Чакай, че тук има борченца. О, ея. Още един дап. Рибот 2016-2016. Как бе, бота трябва да е жив? А! Той пич май тука се прецака. О, колко рисковано действие! Човек, много рисковано скочих, ама почти го настигнах. Аз нямам право на грешки, ама трябва и много да бързам. Еми, аз бързам. Да бързам бавно. О, добре, този го изпреварих. Направо, направо фейл от всякъде. Исках да мина по-напряко, а то почти го настигнах! Това е грешният път. Пичове, ще успеем ли? Не, да не успееш. А, я тихо е. Ох, чакай, че за малко ще да ги свърча от тука. Бях на косъм. Човек, той е точно пред мен! Ох, фак, забих се в камък, защото не го видях. Тук е Димов. Газ, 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 газ. Абе, колко сте напред, бе? Еми не знам, аз съм доста напред, между другото път. Аз съм доста назад. Тука без газ, уж пък... О, о, настигам го, настигам го! Дай в същия тук! Ох, още 15 чекпоинта! Човек, точно зад него съм! Точно зад него съм! Айде, заслужава си! Някъде избърза фак. И няма да мога да го стигна. Аз нямам шанс, щом толкова малко чекпоинта стават. Леле, за колко малко не изхвърча, човек! Той скочи на едно ръбче! Мале, как му върза тука! Не, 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 аз направо тотално това състезание е ужас направо. Давай, давай, давай! Има време до края да има... Вие сега тръгнете ли да спускате? Спускате ли вече? Спускаме, спускаме! О, на спускането, на спускането! Дано фелне, дано фелне на спускането! Да, то аз там се надявам... Не, аз го фелнах! Не! Мале, пребах се! Това
Пак аз съм на трето място силно. Второ съм все още добре. Ох, ама... Мале, мале. Тук ще стават големи фейлове. Просто усещам го. Дано, само че... Оооо! Фак, аз фейлнах още веднъж, да. Мразя слизането! Защо? Аз много лошо фейлвам в мен. Кой ме мина? Мишо? Ама защо така откача тъпия мотор? Човек! Мале, ще щупа нещо. Няколко пъти. Ами аз съм на 6-то място. Настигнаха ме, сега ще ми задминат. О, този ти направо как не ме смачка, не знам. Добре, но виждате за какво става въпрос. Газ, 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 газ. Трето място съм. Ей! Край, отирох дерето. Еми, а... Епични, епични. Мале, чекпойнта е на майната си. Сериозно ли? Човек, чекпойнта е на милиарди километри. Дано, дано, да така. Аха, дано. Не, аз се връщам. Не, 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 аз се връщам. Е, айде стига да, аз от Джорда. Газ, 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 газ. Карам бързо, диш по става, мазвам. Ще показваш и фенартове. Да, в утрешния клип ще ги видите всичките фенартове, които съм получил. Абсолютно всички. О, спирачка! Спирачка! Не, не, взек чекпойнт, аз стига, бе! Спирачка! Нещо антиблокиращата система не работи на моторчето. На мене няма да блокираща, не се понемя. Петър, Петър идва, Петър идва! Бързо! Не, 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 не! Не! Той ще финишира преди мен! Фак, фак, фак! Чек, моля ти се не финишири! Моля ти се не финишири! Взели го, взели финиша? Не знам дали го е взел. Взел го е. Фак ю! Това не е истина вече, това не може да е истина. Аз съм на четвърто, джиджи! Ужас. Драк, Учу е най-бързата машина в играта. Да, знам, това е най-голямото чудовище. Трябвам прекасвача. Дай му! Уху! Не! Fuck you, ударих се фонтерата, не! Е, това беше най-пребаното нещо. Добре, спокойно! Уху! Мамо! Това е пълна лудост! Човек, ти лути си, бе! Това как ще го направя? Къде е чекпойнта? Знаеш къде трябва да отидеш, трябва да летиш. И ти с твоя дълъг мотор, не знам как ще го направиш това нещо. Малко трудно. Yes! Yes, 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 направи го! Абе, оу, това е... Мале, мотора ми пуши обаче. Това беше много диво. Първ път правя лутин с мотора, по-скоро сега го фелнах. Ужас! Добре, направих го някакво, на първа позиция съм. Сега има и лоу райт. Абе, това ще стане изглежда доста добре. Оу, мале, как го взех, това беше на косъм! Ух, сърби, сърби. Аз съм пета позиция. Това, това състезание е мега яко. А? Е, на фак! На пета аз не мога да скоча това на пеката. Защо взех това? Това са май няма аз мога. Аз стигаме сега, тук ли не мога да се качева? Това не може да е реално просто. Човек, аз се... много ме сърби. Така мога да взема чекпоинта. Паднах. Заглавих се? Не. Край. Човек! А, взех го май! Взех го, добре. Аз се знам ти с твой мотор как ще го направиш това, ама... Той на мен ми бъгва жестоко, защото мотор ми е много голям, не мога да се бере в тази... Аааа, фак да! Задната гума и сега това, ако дойдат много хора, просто no chance, no chance. Добре! Това го минах! Уу! О, фак! О, фак, лупинг с мотор. That's impossible. О, едва ми взех завоя. Абе, тук монстъра с този голям мотор, аз ще го бутна малко да ми помогна. Не! Човек не мога да направя това! Лупинга! Защо съм такъв ретард? Ох, добре, взех го! Фак! Се пререждам. Защото ми е по-малък мотора. Това нещо няма минаване. Ти разбираш какво значи това. Опа, опа, браво. Мерси за чира, бро. Ще дам 800 бита, очаквай. Аре да видиме. Ох, фак, аз съм офл... А, добре. Влезнах. Ох, мале, как дърба. Аз го минам. Аз го минам. Много напечено.
Много напечено. И го минах! Yes! Аз го минах. А сега. Те ме настигнаха вече мен. Ох, чакай, чакай, че и мен не бутат. Please don't fail! Please! Тука само един начин. Ея. Не, това не знам как да го мина. Аз стига бе, до тук ли ще стигна? Айде, тримаре! Иде, мога да го мина. Ти лут ли си? Дай през каруцата на баба! Мина ли го бе? Да! Е, сега па къде падах бе? Какво те чака? Ох, падах в някаква дупка. Там не клонеш се, чакай, че няма минаване. Чакай, че тука... Ох, фак бе. Тая каруца ме изпрати! Не, това аз нямам засилка бе, човек. Ооо! Добре. Мале, това е най-лудата игра ever. Кво ме чака тук? Я да видим пич, бе. Кво ме чака тук? Там те чака нещо невъзможно. При мен като дойдеш. Тук имаме лупинг, добре. Дайте да го направим. Къде е, къде е това, къде е това? Кой ще използва малко... Рампата, what the fuck, гледайте къде е рампата. Е, what, аз как да го мина като то ме праща на... Точно без газ трябва. Каква без газ бе човек, то без газ не мога да направя нищо. Абе, това не става и със летеж бе. О! О! Йес, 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 трето място! Леле, финиш лайн е пред мен! Леле, мале, давайте! Еми, давай, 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 и аз съм пред финиш лайн, ама не мога да го направя. А, сега какво тука? Еми, не знам, аз използвам... Чакайте бе, ретарди бе, не е първия бе, не е първия бе! Ето последния трябва! Кой ти каза? Той си падна. Мама му, изпустах го. Всичко е напечено. Фейл! Прегази ме! Направи ли го бе? Направи ли го бе? Аз дори не се качих! Защо? А! Взел съм чекпоинта! О май гаш! О май гаш!